Здравейте на всички! Аз съм Лимончо, който се наместя на стола. И това е най-новата поредица, която правя, всъщност първото клипче в новия профил. Ще задам света пред вас. Това е поредица Survival. Ще напишем някакъв... Сега ще напишем едно. Значи... Е така. 4 единици, за да не го забравим, като свърша клип, ще да ви дам това. Ще сложим бонус съндъка. Да, и може да прекъсва, нали, така от време на време. Нямам интро, няма да имам. Може някой да ми направи дизайн, ако иска, но ако иска, не е задължително. Ако някой знае как и иска да го направи, може да ме потърси на лично съобщение или в Skype, още го има в Skype. Да, епизодите, примерно, няма са ви айде, довиждане. Това беше от мене, харесайте, абонирайте и така нататък. И после пак здравейте. И просто и така ще прекъсват от време на време. Така, нека да започваме. Защото трябва са нещо като ценно бъбнато. А не са по една минутка сега клипчетата. Най-много по 5-6 така на клипче. Да, мраза снежен байон. Явно на... бонус съндъка. Само така да оправим така, че да не ме лаги чак толкова. Може би ето така. Добре, тук някакви прости. Това там го нямаше. Окей, сега вземем тия простоти тук. Да, има два мода. Включил съм два мода. Optifine. Erase Minimap. Опа. Да, виждате, това е. Сега ще гледам снежния байом, защото много лаги на снежния байом. Всъщност сега ще се набавим от тук камък. Бързичко. Ще играем и няколко хорор игри, също така поредици. Няма са от тия най-новите деца, някакви модни, примерно Outlast. Iron, яко. Съжалявам, просто компютъра ми е някакъв бъгън. И Николай Колев го знае, той каза го, когато си говорих с него по Skype. Тъй. Сега от това ще направим тук така. Окей, иначе сега тук да направим ето така. Това ще го превърнем само в пръшки. Сега направим един меч. Ето така. И една каменна кирка. И ще ми трябва едно камъче. Окей, да направим тук. Ето така. Добре. Така, да вземем айрона. Всъщност това е яко да вземеш айрон. Още в началото. Две. Достатъчно, колкото да имам за меч. Окей, аз се изнасям от тук, защото е написано. Аз съм млад меринджи. Слушайте ли? Млад меринджи съм аз. Ако някой не разбира значението на млад меринджи, защо е толкова смешно, това и аз не го знаех, а после го знах. Значи, млад меринджи означава, по принцип човека е искал да каже такова млад менеджер. И точно заради това може да лайкнете клипчето, ако сте разбрали нещо. Не бе, не го задължавам. Тъй... Умрите ма. Да не ми трои живота. Така нещастни. Добре, сега, там има дезерт. Ще им да експлорнем. Но преди това мисля да си взема има лава. Виждате. Мисля да си взема малко такова дърво, защото няма никакво и ще направим една дървена брадвичка. Туф. Да оберем тук, да изсечем тия тъпи дърва. Защото без дърво тук на Майнкрафт знаете, че няма как. Той са ми парите, той си изхранвам семейството. Всъщност не. Тръстика, чай да я вземем за енчант. Да, може да се абонирате. В началото на клипа ви го казвам. Да знаете за цялата поредица. В точно тази минута. Да си го напомните. Защото няма как да ви го казвам. Защото не знам кога ще ми свържат и започват клипчетата. Но първи епизод може и да бъде малко късичък, защото... Окей, това няма ми стигне в момента това дърво, което има малко. Ще намалим. Много намалих. Не да биш нас.
така, добре. Да. Друго, което мога да ви кажа. Да, започнахме училище. Кой клас съм? Пети. Пети клас. И нямам търпение, ми мутира гласа. Сега вземам малко такива гъбки, за да си правим супички. Окей, отиваме към дезерта. Няма да привиждам какво е дезерт. Вземам малко такова. Ябълка, трета ябълка. Тук всъщност да обирем това. Ще вземем малко дърт, за да може да засеем саплингици, защото ако намерим нещо, примерно някакво село в дезерта или някаква кула, в която може да живеем или нещо този сорт, може да да ни трябва. Да, че ми стигне. И друго ще пада ли? Или... Опа! Дай. Ще си ги правим златни. Не енчантнати, защото ще ми трябва около стак за 8 енчантнати или колко там. Окей. Сега. Какво да правим? Оп. Йопи. Той го помислих за някаква кола, дето да ти е там. Тук долу. Почвам да огладнявам, което не е добре, но имам и друга храна, което е добре. И взема още, ето и дърво ще вземем. Обаче първо си взем хляба. Имам хляб, трябва да го пазя. Да си брем тук 30 дърво, да имаме за... Окей, 31. О, мисля, че тук... Окей, тук ще има да слизаме. Гледайте сега един фокус. Пейм! Стана. Би трябвало тук всичко да падне. Знаете ли кога? Аз мисля да слезем. Оп. Тъй. Сериозно ли? Сериозно ли за това ма прецакахте тук на време? Давай, сега изведнъж слизам. О, диаманти! Здрасти! Добро утро! Ако някой се пита, защо тръгнах да слагам надолу, нали, е така да правя. Да си слагам под мене си някакво. Hello! Why? I'm forever alone. Hello. Don't kill me. What? Добре, някой да ми каже защо тъпото чудо не изпищя, когато щеш да гръмне. Или нещо такова. Нали дава един Защо не го каза? Няма нищо в този дезерт, направо поне. Ще изклоним малко е така по пътя. За да видим натам кой има. Към е нещо. Не, няма нищо. Интересно. Няма нищо. Ота. Какво? Ах, топ кактус. Там може да има село, виждате камъка. Може да има село, отиваме към камъка. Обичам тази част. Виж сега. Това ще чупа. Що нищо не падна, бе? Що нищо не пада, бе? Едно-две блокчета. Голям труд. Опа, тук знаете ли какво може да има? Тук има спаунер. Сега ще им да видим. Може да намерим нещо. Още нещо яко, още първи епизод, който ще бъде епично. Hello? Тук има нещо. Та-дам.